Кажете, какво? Аз съм за резултатите от изследванията, докторе. Фамилия? Георгиев. Георгиев. Да. Аз точно тях преглеждам. Точно тях преглеждам. Ето, заповядайте. Ето. Какво? Какво ми? Какво да ви кажа? Ето, погледнете сега. Кръвното ви е в норма, сърцето ви работи добре, гърлото е здраво, белите дробове, да не кажа дробове, перфектни. Друго какво да ви кажа? Значи съм добре. Всичко е наред, нали? Здрав съм. Благодаря ви. Не, момент. Това не е всичко. Ето, бъбриците функционират прекрасно, простатата е наред. Най-важното обаче е само, че единствен човек на 2 милиона се разболява от болестта, която вие в момента, съжаление, сте се разболял. Тя е нелечима, повтарям, нелечима и вие просто сте пътник. Това е положението. Моля ви се. Какво? Аз тогава да отивам да се сбогувам с близките. Не, опасявам се, че няма да имате време. Няма да имате време. Няма за кога. Чакайте, колко ми остава? 96 секунди. Ама как така, доктор? Защо не ми казахте по-рано? Чакайте сега. Не се измъчвайте с такива въпроси в тези 82 секунди, които ви остават. Да. Ма чакайте, докторе, сега аз какво да направя? Моля ви се, не дайте така. Вижте, не се притеснявайте. Използвайте подобаващо оставащите ви 69 секунди. Чакайте, доктор, аз съм в паника, не виждате ли как може да ми говорите така? Разбирам, че Боже Господи, майче! Чакайте, успокойте се. Човек може да направи сумати неща за 54 секунди. Можете, например, да излезете на улицата чисто гол и да викате чик-чирик, аз съм мравояд. Божечко, как може да се шегувате с такива неща, когато ме виждате в какво положение съм, нали ще ми се смеят? Аз не се шегувам. За тези, колко станаха, 48 секунди, вие може да направите такова впечатление с това чик-чирик, че ще запомнят целият свят вашето появяване. Разбирате ли? Вие ще останете в съзнанието на хората за вечно. Не се ли стреми всеки човек точно към това? Какво? Чакайте, не тук. Излезте навън. Трябва да видят хората. Навън. Кажете, чик-чирик, да чувам чик-чирик. Чик-чирик, аз съм мравояд, съм чик-чирик. Чик-чирик, съм мравояд. Браво. Точно така. Ало? Психиатрията ли? Колега Фройдашки? Обаждам се за бартера. Препращам ти пациента, който си мисля, че нищо му няма. Подлодих го, разбира се. Готов е за тебе. Погледни през прозореца. Точно той, дето се съблича гол и вика. Да, точно той. Чик-чирик. Така. Айде, пращай следващия здрав да ти го подготвя.